Божидар сме дошли на гости в новата прекрасна и фотогенична зала на Ваня Висарионова. Здравей, Ваня! Добре дошли! Здравейте! Безкрайно сме благодарни, че откликна на нашата покана да се включиш в мечтаната стая и да подкрепиш спорта в интериора на детските стаи. На балерината явно. Защото Ваня реши, че ще подари шведската стена, проектирана за детската стая на Явора. Явора, представяш ли си? Явора? Да, явно. Значи нуждата от движение личи. Да, всъщност исках да обсъдим това, че вратата, като се отвори, детето като виси на шведската стена, може да го удари някой без да иска или ако има някой на гости да се наранат. Затова взимаме шведска стена с по-малък размер, което можем да направим, нали, Ванче, да си експерта. Проверяваме размера и казваме, че 50 ще ни свърши работа. Да. Нали? А пък Явора ще продължи да си прави тренировки в балет вкъщи. И сега се е амбицирала да се катери, така че трябва да виси на хълки. На хълки иска да виси. Тоест ние да предприемаме стъпка да направим шведската стена стил, краси или горе и има и хълки, така. Да. А какво точно му дава висенето? Аз знам, но искам да го разкажеш, моля ти се. Ами, основно в тази възраст подобрява развитието на дробчетата и дишането на децата. Също интересно. Много най-вече заради това, заради това ги кара да висят и дечица, които имат така наречената диастаза, по-слаба коремна стена, им помага да създават коремната стена. Но основното, заради което карат дечицата и ги стимулират да висят, е това. Отделно е вече и силата на захват, сила на гръбче, но точно това висене помага за развитието на гръдния кош. Страхотно. Това сигурно е с висене. Да. Нека ти искаш това да се съгласна. Може да виси, но ако има така дръжки, ще се люлее и ще не е сам, защото иначе тя може пак да виси на шведската стена, но реално дръжките й дават възможност да се люлее, което е още това е ясното. Щом не пречи отварянето на вратата на хълките, аз съм добре. Няма никой да удари.